Здравейте, имам, аз съм Монахиня GMR и това е поредният епизод от поредицата на Sherlock Holmes Chapter One. Мисля, че епизод 30, ако не се бъркам. Време продължаваме, брате. Мога ли си говоря? Казах Монахиня, защото така като се гледам клип много от Sherlock Holmes ми напомня на някаква Монахиня. Това дали е абсурдно страшен случай. Някакъв инцидент. Караме ги наред нещата. Така... Вендета, добре, не са тия три неща, но две отгатахме. Я да кажа. Навличкаме. Това казахме, че не. Това казахме, че не. Това да. Това не знам. Това мисля, че не нямаше. Това го имаше. Това. Добре. Оцелихме го. Така, моето любопитство беше раздразнено от разговор от разговор, че Василио Копел, собственик на известната Арго Копел, домашна сигурност компания. Толкова грешно звучи. Така, Арго Копел, компания за домашна сигурност, така е по-ново нещо. Е бил арестуван. Е бил арестуван. Неговата ситуация е доста особена. Мъж на име Николо Дети е бил открит мъртъв вътре в сейфа на Бастило. Тоест е бил открит в сейфа на Бастило, магазина Бастило. Бастило твърди, че е невинен, но доказателствата са против него. Той е задържан в килия в полицейските станции. Let's pretend to be cops, eh? We can just stand around and look confused. Абе, дали да се обличаме като полицаи? Чакай. По-добре отколкото монахиня. На мен не ми се струва ли дрехите ни са леко мръсни? So much work, so little time. Good night. Your ticket, please, if you want me to help you. Някакъв билет трябва да е школа на пиеса. Ти си... I'm sorry, officer, but I don't know. Ти си кърка да врата такива полицейски участници. Добре. Архив. Остава господин Мостак. You should do yours too, Holmes. Това права врата, това права. Разглеждам наляво, надесно, наляво, нагоре, надолу, нагоре. И все така. Добре, са на къде са? Тук ли са, бе? What a long day. Явно да. Ама не, чакай сега. Първо искам да разгледам горе на това, ще дойда сам. Look, I found Werner. Добре, след малко ще говорим с него. И търсим някакъв друг типче, който е задържан. Всъщност първо ще изпълним едната задача, после другата. Това е стата, от която започнахме. Добре. Добре. Аз, Сантос Пинчети, съм свидетелят, който докладва за подозрение в убийство в имението Манчиус в Гранд Серай. По време на подготовката на общественото парти чух силни звуци
идващи от затворената стая с алтара. Веднага си помислих за жертвоприношение на живо същество, наблюдавано не от друг, а от самия Кърт Манчиус. Сега. Веднага си помислих, тоест това е реално въображение, така не го разбирам, ти си помислил. Или си го видял, сега не съм сигурен. Помислил го е или го е видял. Защото тук казва, че веднага си е помислил за жертвоприношение на живо същество, разглеждано, видяно, оглеждано, нещо този сорт ще трябва да е това, от не друг, но самия Кърт Манчиус. И след това добавя. Имаше кръв на стените, странни символи и кинжал в сърцето. Тоест тук си го мисли, а иначе го е видял. Добре, нещо не съм много убеден. Явно този свидетел явно той си мисли, че този го е направил, но това е което е видял, може би. Добре. Веднага след като успях да започна да мисля отново, избягах до полицейската станция, за да докладвам какво съм открил. Така, в станцията са отговорили на тези обвинения, като са изпратили патрул, докато свидетелят е бил оставен в станцията и се е прибрал вкъщи. Нещо не схващам какво се случва тук. Следвайки доклада от свидетеля на сатаничния ритуал, който твърди, че е намерил тялото, атака над имението Манчиус беше позволена. В резултат са арестувани множество заподозрени и се разпръснали група от хора в маски и роби, фанати в акт от гнусно индисенси, какво беше, бе? Непочтенност. Гнусна непочтенност и неестествено поведение. Тялото на жертвата е намерено лежащо на алтар с забит нож в неговите гърди. Полицейите са идентифицирали жертвата, Фабио на 20 години, местен изпълнител и артист. Арестувани и заподозряни в Вогел. В Вогел притежава обидно... В Вогел е имал съобщение от обидно естество в негово притежание, което е било написано от жертвата. Той твърди, че го е намерил. Той твърди, че е намерил тялото. Той е много известен с неговата ексцентрична персоналити. С Холмс, носещ оръжието на убийството,
кама с кръвта на жертвата. И други предмети, доказателствени предмети. Той е бил поканен от другия заподозрян, Вогел, предполагаемо за да възпрепятстват официалното разследване. Тоест ние сме там за да им пречиме реално. Има Манчиус. Какво се казва? Кърт, нещо такова. Манчиус, собственик на имението и организатор на сатаничното парти. Платил на жертвата да участва в ритуал. Има достъп до местото на местопрестъплението. Батиста. Партньора на Фел в представлението партньора на Фабио и участник в ритуала. Опитала се да избяга, защото знам, че е жена. Оказал съпротива при арест, притежаваща книга с описание на ритуала, изпълнен на притежаваща книга с описание на ритуала, изпълнена в стаята с алтара. Някои от гостите са временно задържани за допълнително разпитване. Тоест, има ли някакъв шанс Back on track to solve the case. тази мацка, примерно, е изпълнила ритуала, защо ще задържи книгата? Чул се дали да не обръкава книгите. И да си мислила, че майко, колко неща има тук. Iron Coffin. Dead in Safe, Plank, the Wall. Добре, това после. Това случи после. Първо да свършим с тази задачка. Фабио е получил скъпи ръкавелчета, да, това го знаем. Може би трябва да говорим с този пич, където му ги е подарил. Махнем удивителните, че ме дразнат. Вога е един от главните си подозрени. Went home. Това да не знам кой трябва да разпитваме, но някой трябва да го разпитваме. Така, сега едно от нещата, които знаем поне. Опа, бърках от пътя. Така, не сме много добри с скилите. Не съм свикнал да съм по тия места. Знаем обаче, че имаме едно билетче и то печелям ни дава тези неща срещу билетче. Така, къде ми е тикичето? Ето това е. I'd like to check the evidence from this case. And who are you? Oswald sent me. I'm a consulting detective. His partner, then? Let me see. Ah, a ritual murder. What a bunch of degenerates. Wait a second, I'll bring it to the table. Мали, те тук са много нещата. Майко. An emergency kit for boredom. Добре. Така. Съобщение, което е било намерено в Вогел. Твоята мисъл да не би да е затихнала, глуха.
Не можеш да контролираш своята горчивост. Битър не си има предвид дръпност, такова поведение, арогантно малко. Това е така наистина. Така, не можеш да контролираш от живост. Не е около мене. Не е и около мене. За мен е прекалено голям риск да игнорирам такъв вид, такова поведение. Аз мога да бъда. Говори. И си играй със всеки, когото аз избера. Аз не съм друга Матиста. Плащаш ми, но не си ти ме купил. По-скоро не ме притежаваш. Може би това се има предвид. Разбира се, ще задържа всичките твои щедри донейшъни. Избягаме от главата какво беше донейшъни, но всички знаят какво се има предвид. Дарения. Въпреки че те трудно може да компенсират за последният ти изблик. Напускам те. Вярвам, че Матиста все още ще бъде около теб. Not the time for privacy. Тоест, Вогел и Фабио са имали нещо. Werner's personal sketchbook. Добре, само това не. It's a miracle this ruby hasn't tempted anyone. A heavily perfumed handkerchief with the initials KM in the corner. KM. Да. All the keys of the mansion on one golden ring. Собственика на имението беше KM. A handcrafted charm that contains hair and nail clippings. Добре. Някой иска да прави магии, може би. Her key to the altar room. И... That's not for bedtime reading. Това не е ли тази книга, която всъщност стоеше на масата? Което ще рече, че тази книга няма нищо общо This ex libris belongs to Manchios library. Мисля, че това е тази книга, която ние намерихме в стаята, където се преобличали. Беше отворена при Матиста, но може и да е някаква друга. Защото чантата беше там. Така, полицейите са намерили окултна книга в чантата на Матиста по време на ареста. Според бивш библиотекар, томът принадлежи към колекцията на господин Манчиус. Притежава илюстрации и описания на ритуал близък до този от сцената на престъплението. Приготви голо тяло за скорошното да си сега не мога да сетя какво е. Обект на интерес. Нарисува символи на Марс и Венера. За да увеличиш силата, която притежаваш. За да използваш силата на мъжката и женската природа.
промуши неговото сърце с златен кинжал, за да можеш да се отървеш от кръвта. За да можеш да се отървеш от кръвта, която не те обича. Нарисувай символ, представляващ, т.е. Representing, символизиращ твоята любов, докато чакаш за неговото възкресяване. Събери чарма. The book describes a ritual similar to the one performed in the altar room. Thank you, officer. Чакай. Да не би да е водил, бе. Защото писмото, което четохме, и ритуала, ритуал е свързан с възкресяване на любов. Да го кажем, така пише. А пък в Огъня имаше писмо, където този къс с него. Въпросът е, че никъде не пише, че се говори за Вогел. Good day, Mr. Manchios. I am Constable Oswald's partner in this investigation. Be quick and gentle. Some of your colleagues are untrained bores. Although I don't mind meeting young officers, the new blood here. If you cooperate in finding Fabio's murderer, there will be no need to meet with the Boers again. That voice. Werner's friend? You're the policeman. What a disappointment. Only an undercover agent can scour a ditch full of deviants. I am a consulting detective, although I'm capable of replacing the entire department through my consultations. Sharp-tongued, I like it. May I presume this tongue will get us out of this trouble? I would be so indebted and glad to repay you. Nothing's changed. I'm looking for the murderer. That's the only way to get us out of trouble. But it shouldn't take much time, correct? We're all busy after all. I need to examine you first. Нека го понаблюдаваме този пич. Не ми харесва. Носи грим. Носи рюж. Има някакъв обрив, който се получи, когато се боядисва косата. Мил си ръцете в бързина. Т.е. бързо да си измия ръцете, но бързо ги е изплакнал. Да видим, кръв търсиме ние. Ние знаем, че той е бил близко от престъплението. Скъпи обувки. Така, знаем, че крие неговата възраст, това е повече очевидно. Така ще кажем, че си крие неговата възраст, защото иначе защо си бъде с косата, човече. Кърт Манчиус. Безобразно богат, ексцентрик. И фриволна душа. Той е организатор на партията на кортонския елит и собственик на имението Манчиус. Той е прекарал неговия живот в компанията на подобно привилегировани хора. Както и да е, господин Манчус желая да скрие своята истинска възраст от по-младите участници в неговите партията. Той е толкова притеснен от устаряването, той е до такава степен притеснен от устаряването, че да използва боя за коса и грим, за да изглежда по-млад. Да, това е.
You are a little over the top with your use of makeup, Mr. Manchios. Is it so difficult for you to acknowledge your age? Well, Sherlock, that's easy for you to say to an old man when you look as though you are barely 15. But still, it shouldn't be an issue for someone of your status. For people of my age, it isn't an issue, no. But the younger ones can be so afraid of wrinkles and grey flecks. I have to adapt. Such a methodical man who cares for his body but misses the soap under his fingernails. Are you so impatient, or perhaps even impulsive? I wouldn't call myself that. Silly little details. If I missed it, it wasn't important. Or rather, it was less important than who or what I was focused on. Какъв е бил Фабио? What was Fabio like? His personality, his habits? Anything you can tell me? He was the brightest star of my parties. Young, magnetic, and full of energy. I don't even want to mention his beauty. Otherwise, I'll be sobbing. An expensive champion, I imagine. His performances were flawless. He deserved his payment. Do you think he was murdered because of money? Possibly. What about the other guests? Were they used to opening their wallets as well? I wouldn't restrict my guests from anything. I'm sure Fabio received a few coins from others for his services. Искам да знам повече за събитието. Mr. Vogel told me a little about your parties, but I would like to know more directly from you. I'm all yours, Sherlock. You have me arrested and locked here with you alone. Много мразя, като започна да ми говорят така. Кои са били поканените? I'd like to know who you usually invite to your parties. Free minds who are able to leave reality for an evening, who can taste forbidden fruit without prejudice. There is nothing that quite spices up life like these parties, assuming one is old enough and has worked many years for the good of one's country. Oh, all true labourers, I see. Защо сте поканил Войо? Why did you invite Mr. Vogel as your special guest? He's a pretty fellow. He's capable of surprising the public. He has a talent for saying words that no one else would wish to either say or hear. I suppose I can't argue with that. He is a free addition to the eccentricity of the party, which is fine by me, as long as it enhances my party. Аз сега да видим какви доказателства можем да му дадем. Аз първо искам да го питам за ръкавелите. Ето това е. You bought an expensive pair of cufflinks for Fabio. Were they his price? Or were they a tip for an exclusive show? It was pure business. Fabio escorted me a few times. I was merely showing my gratitude. This pair cost a small fortune. You must be extremely grateful then. Tell me more. You've thrust a knife in an exposed nerve, Sherlock. Yes, he was my protege and my beacon also. With my experience and his beauty, we could have achieved anything. I had faith in him. I would have made him. Матри, сега се сещам, че това писмо, където Войо поне е било в собственост на Войо, може и да не е било предназначено за самия Войо. И може би тези ръкавели си има предвид, че са това дарение. Няма откъде да знаме със сигурност, но да видим какво знае той за това писмо всъщност. I've read this letter from Fabio. It had no addressee, but it was found in Mr. Vogel's pocket. Werner? Strange. I didn't think the two of them corresponded. I'm sure there is some explanation. Would you care to read it? Call me superstitious, but I don't care to read a letter from a dead man. Друго можем да го питаме.
Няма, питаме за тази книга, тя Do you би трябвало да recognize е this негово book? притежание. Could Matista have borrowed it from your library? She didn't ask me. How ungrateful. The things described in the book were inspiration for the rituals you performed? Do you really believe that blood, symbols, and incantations can resurrect the dead? They are just eerie tales with a mix of occultism and voodoo. My rituals are a stage to show some of the forbidden pleasures. Съдейки по реакцията на Кърт, той не е позволил на Матиста да вземе тази книга. Кърт казва, че е подарил ръкавелите, защото е искал да покаже благодарността си към Фабио. И тук нямаме коментар отдолу. Тук това не интересува. Do you have any idea who tipped off the police to raid your mansion, Mr. Manchios? Of course. It was you. I could even say you Sherlocked me in here. A good guess, but the wrong one. The fellow who did that was Mr. Pinchetti, your major domo. What? Santos? But how could he even know? If he's not the murderer himself. The ungrateful swine. He has dared to besmirch my reputation. Not a very eloquent choice of words. What should I call him then, since he's a snitch? Make him talk, Sherlock. I'm quite certain he knows more about the murder than he has told the police. Това е абсолютно възможно. Абсолютно възможно да се знае кой е убиец. I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswald. You are Matista, Това е Fabio's friend. Матиста, окей. This body, yes, it's Matista. But it's a mere shell that will die someday. Just like Fabio. Моите съболезнования. Please accept my condolences for your friend. Thank you. I'm just here to ask questions and find Fabio's murderer. It will not bring Fabio back. Да я понаблюдаваме малко. Виждаме, че има татуировка, която сама си е направила. Има добре, тази сама се е резала, доколкото разбирам. Нервна е. Яла си е ногтите. Връзвана е. Тоест, затваряне с вериги. Има белези по краката. И има такова. Маркировка, че е роб. Такава имаше и този трупа. Жертвата. Също така има някакво нараняване по врата. Охлузвани има. Наскоро придобити. Punishes herself. Наранява себе си, т.е. наказва се заради миналото. Десоциализира се с тялото си, в смисъл, че се отдалечава от... Говори за тялото си като весел и... Така, смисъл, ку-ку. Това да видим.
Още не ми е минала тази каша с хората, ей. Добре, аз мисля, че второто. Сега, Матиста е перформер, такова изпълнител и партньор на Фабио. Имала труден живот, била е брандирана и поробена още когато е била дете. Когато е била поробена, се е срещнала с Фабио. Съдейки по техния почти еднаква маркировка. Старите белези са резултат от нейното робство. Добре, не съм сигурен какво е, така че от старото робство. Тя продължава да бъде преследвана от този травмиращ опит. И сега, Матиста изглежда, че е прагматична за нейното тяло след години абюз. Абюз, какво беше абюз? Само да погледна. Злоупотреба. Добре. Така, след години злоупотреба, тя продава себе си на гостите, които правят каквото искат на нея, които и правят каквото желаят. Тя не се плаши да прекрачи линията. Също така Матиста си е татуирала тялото си е маркирала тялото по-точно с как забрих това? Мастило. С мастило, да. Маркирала си тялото с мастило. Тя каза, че тялото е само обвивка. Въпросът е дали го вярва. Други вариант е, тъй като са по-кратки, ще ги прочита. В противен случай не бих ги прочел. Бяха някакви дълги. Тя е заинтересована от мистицизъм, откакто щом се е татуирала с окултни символи. Матиста се опитва да преодолее с своето минало и живота на изпълнител изглежда, че и дава тази възможност. Тоест и живота на изпълнител и дава възможност да печели пари. Мисля, че е това заради обращението, което започва в началото. Каза, че тялото е You have просто both обвивка. old and new scars. Some from the time when you were a slave with Fabio. Other scars have Но a да видим, това different можем да си го origin. променим. The guests pay good money to torment you? I am skilled in giving pleasure, but I don't participate in such practices. I thought your body was... For sale? It's true. Many unwanted things were done to my body. And the pain helped me to discover... Occult deities? Yes, the tattoo speaks loudly of it. Yes. Your gods abandoned me, and the ones I favor now are more protective of me. How did you escape? Something happened. One night the master fell down the stairs. I made him fall, and he died. We ran away that day. We managed to get on a ship and traveled here, to Cordona. Fabio and I started a new life here. It was very hard at first, but it became better with time. Until today. Откъде са тези ухузове? The bruises on your neck are not self-inflicted. Someone else made them. Some guests can't contain themselves. They even bite.
sometimes. Може. Може и да лъжеш. Я да видим сега. Първо искам да я питам за писмото, което чак. Я да питаме първо дали знае за I've това. nothing to Добре. say. За ръкавелите може да чува нещо. Дали знае за това писмо This is the letter the police Защото found in споменава Mr. в нея. Vogel's pocket. в него? Fabio wrote it. Do you know anything about it? I don't. Although I can feel Fabio's energy. It's there, but it refuses to let me analyze it. Така, друго какво искаме да я питаме? Това е. Я да питаме за този пич. Пичети, I've познава nothing ли to го? say. Я I питаме за don't know what to ключа, не say. знае, добре. Добре, къде е това за книгата? Police found... Аха, ето е This книгата. book, The Power of Love, Blood and Mandrake, what do you hope to achieve? To learn more about the invisible strengths that govern us. Occultism is real. The master who fell that night when Fabio and I escaped, I made him fall. I cast a spell on him and it worked. Or was it a coincidence? The universe is really so lazy. If you say so. Участвал си в окултизъм. Do you practice occult rituals? For protection? For fortune? To wash away the ugliness of the world? Sometimes to survive. I have the gift, and I'm learning to use it better. Did you use your gift on Fabio? I only used white magic. Love charms lately. Fabio became so distant. I just wanted him to be with me, but I suppose I'm not as skilled as I thought. Значи тя иска просто Фабио да бъде с нея. Добре. Тя го... Is this familiar to you? Unfortunately, my casebook is empty on Не this. знам даже защо иска да те питам, брат. Безполезен. Ти ме върви с господин Вогел. What a bunch of losers. Werner, are you all right? Oh, yes. Everything's fine. In fact, it's something of a family reunion. My brother spent quite some time in this place himself. You should not be here. I told the police everything I knew, but they refused to let you go. They require proof to free you. Ha! What did you expect? The mighty Sherlock Holmes swans in, tells the officers what to think, and the world obeys? Of course not. Anyway, I struck a deal with the constable, and I've got a free hand in the investigation. I find proof to solve the case for him. He obtains files about my mother's death for me. Well done. If one has the power or will and can act, then one must. I wonder, suppose you couldn't get the proof to your truth. Would you tell a lie to the guard that enabled my freedom, knowing my innocence? Would that not be just? Не, няма да лъжим заради него, защото просто не се налага. There are lines I will not cross, Werner. I will do my best to secure your release, but with proof, not deception. Really? How many white lies have you told on this island? Why not for me? Why not another? That is absurd. I can resolve this without compromises. Do not give up hope. Така, сега да го питаме за писмото. Police found... така, не, това не ме интересува. Това също не ме интересува. Писмото. Ето го. So, the police found a letter from Fabio in your pocket. I cannot tell if it was truly in my pocket at all. Perhaps it was placed there later. Well, that is one hypothesis. If it were true, then how did it get there? No clue.
But this night has been rather eccentric. Such a detail could have easily eluded me. Indeed. Do you recall reading it? I can't remember that either. But I tend to respect privacy. Reading others' personal notes is not one of my perversities. Добре. Съобщението най-вероятно е към този господаря на къщата. Кърт. Сега обаче стана работа, че сега не знам какво да го питам, освен да го питаме за какво знае за Матиста. I can't follow you here. По-скоро за I don't think I книгата. can tell you anything about this. I'm not supposed to know За anything about ключа. this. Чакай всъщност. Не, това е друг ключ. Какво го питам? Аз не знам какво го питам него. I'm not supposed to know anything about this. I can't follow you here. I'm not supposed to know Питам anything всичко, about нали, this. защото често казано, специално Роял, не мога да сета нищо, което да го питам. I don't think I can tell you anything about this. I'm not supposed to know anything about this. I don't think I can tell you anything about this. I can't follow you here. I have learned добре, ще who го told питам the за police това. about the crime. It was Защо Santos бях Pinchetti, забрал? Do I know him? Чети. the major domo of the manor. He cleans up after you. Well, then he does his job perfectly. All but invisible. I couldn't tell you the first thing about him. Добре. Сега това, което си мисля, е, че ние ги разпитахме всичките тук, а този печега се е прибрал. Сега въпросът е да разберем къде живее. Но първо, да видим какво се случва в нашия Mind Palace. Майко, толкова много неща. Така. Пресните й рани и нейната активност по време на партито. Матиста страда от охузвания по нейното тяло, от брутална интеракция с някой от гостите по време на партито. Това беше. Така, убиец трябва да притежава ключ, абсолютно. Така, Пичети е този, Пичети е този, който го е, който информира полицията. Пинчети е заподозрян, който трябва да бъде арестуван за разпитване. Той има ключ, той притежава ключ. Това е нещо, което той не е споменал, че притежава. Тоест, укрила е някаква информация. Да. Добре, свързваме тия двете неща. Не, прави може. Убиец се е почистил и този печага е чист. Добре, този се е почистил. Кърт Манчиус се е почистил след убийство, от кръв след убийството на Фабио. Това е някакво много така сигурно твърдение.
Добре, мисля, че тези двете неща ще са вързани по някакъв начин. Сега тук стана раздвояване. Не е сигурно кой от двете може да е. Дали този печал просто има навика да се чисти постоянно. Или се почисти от кръвта. Това би бил нападнат, а може ли това нещо да е свързано по някакъв начин с синините на Тистия? Да, добре. След малко ще ги разгледаме тия нещата, между които имаме избор. Или пък айде сега да ги разгледаме всъщност. Кърт Манчиус внимателно се е подготвил за да правят яйца, съм сигурен какво беше, но карате. Кърт Манчиус се е почистил от кръвта, след като убил Фабио. За момента не мисля, че той е свързан с убийството по другото на Фабио. Но не мисля, че е воял. Тоест, за момента Матиста, всъщност в момента не мисля никой от тях за виновен. Да видим. Добре. Добре. И това не е. Това не вярвам, значи да има връзка с което иде от тия всичките. Окей. Това просто няма връзка с тези неща. Лов. Така. Възможно Матистата е изпълнила ритуала върху Фабио, за да върне неговата любов към нея. И по-скоро да си върне неговата любов. Тия двете не са ли вързани? Вързани са помежду си. Това е добре. Това не мисля, че е вързано с което иде от тия всичките. Също. Но просто ще тестваме. Това не е вързано с никое. Това също мисля, че тия всичките, които останаха, в момента нямат връзка помежду си. Но във всеки случай ще ги нацъкам. За да се окаже, че бъркаме. Да. Добре, тези 6 неща нямат връзка помежду си. Сантос е заподозрян. Добре, въпросът е къде да го намерим този? Това сме го прочели. Това сме го прочели. Това сме го прочели. Сантос има ключовете за стаята с алтара. И може да влезне в стаята с местопрестъплението. Той даже изглежда, че е първият човек, който е намерил тялото. Това го прави перфектно заподозрян. Трябва да кажа на шефа да го разпита като заподозрян. Добре. Значи това не трябва.
Have you considered Mr. Santos Pinchetti as a suspect? The snitch? Have you seen him? I mean, my breath could knock him down. What's so special about him? As a major domo, he has keys that open all the rooms, including the one to the crime scene. Could have testified only to circumvent suspicion, don't you think? We need to question him. Right. I'll send our men to fetch him. Stay here. They brought him in, Mr. Holmes. Here's the key to interrogation room number 7. Mr. Pinchetti didn't even resist, our men said. Thank you. Много ясно, че няма да... Пате. Ясно, че няма да се съпротивлява. И в положение, че вече е пуснал мухата, че по-скоро някой друг е виновен. А може пък и друг да е виновен, да сега не знае. Така, първо искам да разгледаме какво се случва тук. Тук виждаме, че имаме ключове. I recognize the key from the altar room among these. Добре, и има някакво интересно писмо. Малко писмо, прикачено към Уил, не съм сигурен какво е Уил, към колелото, принципно казва. Всъщност Уил не се пише, колело не се пише така. Също, какво беше? Я видим. Това с мой или беше? Какво беше? Охлев, окей, да. Сантос. Мой надяващи се охлюве. Аха. Воля, такова. Предсмъртна воля. Сега разбрах. Моляваше ме да те включи в моето пресмъртно, в моето... Чакайте да видим точно как се превежда, найде. Сука, видях, но шо и това да не го видя. My will. Добре, ще го карам на моята воля, не го превежда. Ще го карам с пресмъртно писмо по-точно. Да включа в моето пресмъртно писмо. Така и направих. Ето моят последен вариант на моето пресмъртно писмо. Кърт. Последната част от писмото под записките. Сантос Пичети да мажордомо от най-вероятно означава иконома. Така че Сантос Пичети, иконома на имението Манчиос, получава буркан с мустаци, буркан с вакса за мустаци и солена лампа, както и да е тази солена лампа. Че да може винаги да си спомня неговия добър господар, т.е. наемодател, шеф, Кърт Минчиус. Okay, I got it. Mr. Pinchetti, a pleasure to meet you. I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswin. I've already told him everything I know. I'm only a witness, sir. Everything's in my report. And I've read it. You forgot to mention that you hold the keys to the room where Fabio was found. I need only to find if the crime was intentional. But I need to return to my duties. I doubt the house will fall without you, Mr. Pinchetti. Just be still for a few seconds.
Знаете ли какво е станало? Това пичага е иска да бъде включен в последната воля на господаря му Кърт. Той е решил да се изгаври с него и този пичага е решил ще фана да убия момчето, твоето златно момче, което толкова много тачиш и ще натопа за неговото убийство. Така има някакъв обирв на кожата, най-вероятно от алергия. Тоест, алергия или е нещо друго, не съм сигурен какво е другото. Прощайте за изказа. Правим няколко пъти има такива скъсвания, които си е зашивал. Кожата тук се износила, той печагът кожа ли е, текстил ли, какво е? Кожата се износила и той печага е боядисал няколко пъти, т.е. вече е стара. Братле, той печага някакъв супер богат, трябва да им купи някакви много униформи. Печагът изглежда като келеш. Като някакъв сулилат. Опа! Има кръв. Стъпи в кръвта, което не е много трудно. Може би. Сантос Пичети, главният слуга в имението Манчиус. Въпреки че изглежда да е нает за по-висока позиция, изглежда, че е беден. Значи, въпреки че нет да взема по-висока позиция в прислугата, той изглежда беден. Въпреки че има достатъчно пари, господин Пичети харчи колкото се може по-малко. Ефтин грим крие неговото несъвършенност на неговото. Тоест, ефтин грим крие несъвършеното му тяло. Добре се вплетахме езика. Питва се да изглежда по-модерен. Господин Пинчети си е боядисвал костюма няколко пъти. За да спести даже повече пари. Изглежда, че икономът собственоръчно си е правил множество дупки по неговия костюм. Това е един вариант, който не мисля, че това е варианта. Да. Псориазис е много неприятна кожна болест. Не е заразна, но с годините става много тегло да се лекува. То даже всъщност псориазис не се лекува много гадно, за жалост. Майка ми страда от псориазис, много неприятна кожна болест. Така, неговото тяло показва симптоми на псориазис. На мистер Пичети крие
неговата наранена кожа под слоища от грим. Икономът има множество дупки по неговия костюм, които все не съм сигурен какви. Какво е, но сега ще проверим. Вече толкова много неща проверихме, че които в принцип които са закърпени или зашити. За да реновира неговия костюм, визита на неговия костюм, господин Пинчети го е боядисвал. Мисля, че това е по-вероятният вариант. Но не съм сигурен дали не е някакъв мизерник. Аз не съм сигурен. Това псориазис ли е или... Не, по-скоро това. По-скоро втория вариант. You are the major domo of a rich mansion, and you seem barely able to afford decent clothing. You hide under heavy makeup a skin disease that might be treated with more onerous but less harmful means. Do you have money troubles? I do not have a lot of means. The pay is below what you might expect. But you could easily change your job if your employer does not meet your elementary needs. One can change his employer, that is true. And the blood on your shoe, where does that come from? I don't actually know. Perhaps from a guest. Познаваш ли жертвата? Did you know Fabio? Not personally. He was a frequent guest, and cleaning the mess after his performances was tedious. Mr. Manchios always had a role for him, and mainly the leading one. The parties were always Fabio-centric. And Batista? Was she as popular as her partner? Don't tell her I said this, but I do not think so. Mr. Manchios hired her only because Fabio refused to work without her. Mr. Manchios used to see her as a worker. She was tasked with entertaining the guests, unlike Fabio, who could pick and choose. Добре, имаме доста заподозрени, често казано. От началото много не подозирах тази мацка. Не подозирах само Вога в момента не го подозирам. Другите трима определено са забъркали. Само с бюджетен менеджер така. Да го питаме за ключе. Искам да го питам. Какво искам още да го питам? Това се казва, но нямам идея. Може би за писмото, това, което намерихме в него. Да, питам за писмото. Добре, не. I can't help you. Fully under arrest. Не ме интересува. Mr. Manchios says that you begged him to be included in the heritage. Isn't that a little extreme, even for a major domo? He's not only my employer, he's my uncle. And I'm his next of kin. The only one. Mr. Manchios flatly refuses to pay a family member. All I have to do is repay his so-called love. Cleaning up the filth after perverts and decadents. He's imprisoned me. The best I can hope for is a new broom. That's why I wanted to have my part of the inheritance. Is it that bad? You have a roof above your head, a salary, and the status of a major domo. For God's sake. I'm forced to dye and stitch my threadbare clothes, and the holes in my shoes are painful. I'm ashamed every time a guest looks at me closely. Why do you think your uncle treats you this way? My mother, my uncle's sister, had me illegitimately. She died, and I was given the surname of one of the maids. But you are entitled to some of the money that belongs to your family. He thinks not. I was not responsible for my mother's death. I work hard, and he pays me nothing. I feed on the leftovers. While he wastes our estate's property on decadent parties, he paid Fabio handsomely and showered him with expensive gifts for their disgusting relationship.
Стана ми малко тъпо за него. Да видим обаче каква е връзката. Да видим. Добре. Пичети е бил принуден да работи за Кърт Манчиус в отчаяващата надежда за да придобие наследство. Но това нещо не се е отплатило. Имаше ли с това общо? Не. Това, но обаче има кръв по обувките. Добре. Аз би Чети е пропуснал да забележи петно от кръв от страни на неговите обувки. След като се изчистил след престъплението, това също в смисъл предположение. Не е 100% сигурно, че е така. Възможно е Пинчети да е стъпил върху кръвта, когато е открил престъплението, цената на престъплението. Възможно е. Не е невъзможно. Сейчас ходи бързо. Браво. Според Пичети, според Сантос Пичети и съдейки по съдържанието на писмото, то може би е предназначено за Кърт Манчиус. И тия две неща нямат връзка помежду си. Letter from Fabio. Добре. Да, в най-добрия случай то ще е виновен Дърти. Я да разпитаме за този пич. Добре. There is undeniable evidence that you were the original recipient of this letter. What are you talking about? Is it addressed to me? Your protege wanted a fresh start, it seems. This is sufficient to charge you. Me? Hurt my star? Are you insane that you would accuse me of such a thing? He did not consider himself as yours. Since you deny everything, let's move on. Do you have any idea as to how the letter could have ended up in Mr. Vogel's pocket? You were the detective. Perhaps he took it from Fabio. Werner was a little high. Възможно. Я да го питаме за Пичети. You'd better ask someone else. Я да го питаме за това, че I've read the letter about your will. A harsh method of ridiculing Santos. I doubt he will use mustache wax when he wears no mustache to begin with. Where did you get it? Is the slug here? Tell him I shouldn't have to provide for him. He's a grown man who shouldn't sit on his uncle's neck. He conceives himself as my only heir. And who is he to you?
He's a leech on my aging body. He has only added problems to my life since the death of his mother. I fail to see why you made him your major domo. He needed to know his place, so I taught him. Тази дали знае нещо? Could Като е Fabio писмото? have written this letter to Kurt Manchios? Oh. That could be. I never thought Mr. Manchios could make Fabio that angry, though. What do you mean? Well, Fabio wanted to disassociate from Mr. Manchios. Clients who are in love are both a blessing and a curse. But Fabio was here tonight. Money. In our line of work, we can't afford to turn down clients who pay as well as Kurt Manchios. Was Fabio afraid of Mr. Manchios? Not at all. The old toad wouldn't dare to do more than sweet talk and touching. Talk can be forgotten, and touching washed away. Врати перверзник. Възможно ли е да е убил? Възможно, защото да не е възможно. Възможно е абсолютно да го е убил. I have reason to believe that the intended recipient of the incriminating letter may have been Kurt Manchios. Well, that makes sense. В Too пристъп на bad I ревност. can't remember how I came to possess it. Though I did spend quite some time with Mr. Manchios during the party. Unfortunately, even with an answer, that may still not be enough to clear you with the police. But fear not, I will persevere. I hope your attempt to put things straight will make up for... You being on a bender? touche. Добре, мисля, че в случай вече почваме малко да душваме на къде отидат нещата. Сега се колебава между племенника, между Сантос и Чети, защото абсолютно може да го е открил и в същото време може да е търтия перверзник. Това отчетохме. Така, съобщението в джоба на Въгел може да бъде адресирано към Кърт. Значи, Сантос споменава, че Манчиус е подарявал различни странни, т.е. че е подарявал странни и скъпи подаръци на Фабио. Така, в писмото Фабио споменава, че ще задържи ще задържи тези подаръци заради на някои темперамента. Изглежда, че Фабио е написал това гневно писмо към Манчиус. Въгел смята, че може да е написано за Манчиус, но не може да обясни как се е здобил с него. Батиста се съгласява, че писмото може да е предназначено за Манчиус. Фабио иска да скъса всякакъв вид връзки с господин Манчиус, но не е могъл поради финансови причини. Манчиус отрича всякаква връзка с писмото и твърди, че Въгел го е взел от Фабио. Най-малко вероятното, което ми се струва до момента. Но може и да е човек, който трябва да получи това писмо. Добре, сега какво се очаква да направим? Майн Палас, може би. Така, Фабио не е отвърнал на чувствата на Кърт Манчиус.
Така, Кърт Мачилс е изчистил след като убил Фабио. Така. Всъщност, те като са червени, какво означава това? Аха, означава, че тия двете се бият едно с друго. Може би. Павел бил пожертван. Добре. Или да бъде прикрит истински мотив. Мисля, че този го е поставил в джоба на Вогел, така че за мен всичко сочи към него. Да, то даже няма такова някакво колебание, кой го убил. Въпросът е защо го е убил. Добре, мисля, че е от любов. Не съм много сигурен, но на няколко пъти се споменава, че той се опитва да го ухажа, алаба и така нататък. И в крайна сметка е решил да направи ритуала, за да това да му отвърне чувствата. Така ще кажа. Кърт Мачелс е бил с разбито сърце и се е паникьосал. Не е желал да убие Фабио. Импровизираният ритуал е отчаян опит да прикрие престъплението. Да бъде осъден на затвор ще бъде достатъчно достатъчно тежко наказание за смъртта на неговата любов. Да знам. Ей така. Повечето пъти ще водят към него. А може пък и да е бил сексуален хищник, както се изразяват. И да не е харесва, че този печал иска да се откъсти и да се опита да го научи на урок, но какво да се прави? Сега трябва да доказваме някакви неща. Добре. I don't think I can tell you anything about this. Всъщност не трябва. This letter proves nothing. Fabio wrote it to Mr. Manchios. It's time to free Mr. Vogel. Do you really think I'm that naive? I need proof, not words from his friend. Very well. Mr. Pinchetti told me that Mr. Manchios was lavishing Fabio with expensive and eccentric gifts. The letter mentions rich rewards and attempts to buy Fabio with them. It was written to Mr. Manchios. Who else was showering Fabio with luxuries to buy him? It doesn't fit Mr. Vogel's character. Look here. We had a deal. Give me the murderer and then take your friend with you. I won't budge otherwise. Well, fine, but you're just wasting time.
Добре, де. Continue our investigation while I look for the papers. Може би трябва да отида да говоря с самия челяк, който е направил престъплението. И да се опитаме да го убедиме да признае. Няма да лошо, това на Севна. The murder of Fabio did not have a ritual purpose, Mr. Manchios. It was staged by a man who wished to distract the investigation. That might be true. That poor girl Matista wouldn't dare to kill the only man who cared for her. So, Santos. Mr. Pinchetti snatched at the chance to solve his problems. Ungrateful little scum. Will he be executed? But what for? He informed the police as to the crime, that was all. He couldn't stage the ritual, but he found the body, I believe. I can't believe it. Why did Werner do it? Mr. Vogel. He had no reason, and he won't be a scapegoat as you plan. You put Fabio's letter in his pocket when he was intoxicated, didn't you? You can't be serious. Yeah, your fingernails. We can very often deduce someone's life by their shoes or their fingernails. You are a meticulous person, but this murder was fairly traumatic and filthy. After you stabbed Fabio, you were covered in blood. You panicked and neglected to rinse the soap from under your fingernails. The devil is in the details, Mr. Manchios. Nonsense. I missed it simply because of the busy schedule of the party. Of course, a staged murder was certainly not planned. Я кажем, че любовта не е била You're at the twilight зимна. of your life. You have no partner, you have no children. You had feelings, however, for one man. That was Fabio. You loved him. That is, you wished to own him with money and gifts. But he was also a free mind, was he not? He turned his back on you. Quite unjust. Love, so cruel and painful. And Fabio, with his words and deeds, made you feel the more wretched. So you killed him. You must surely perceive that my sensitive nature wouldn't allow me to hurt anyone. You staged the murder as a satanic ritual. It was easy for you, since you were the one who wrote the scenarios for the parties. It was your way of avoiding suspicion. A respectable man in his 60s, Early 60s. who hosts the cream of Cordona's society, cannot possibly be a murderer. But the guests who behave like animals in his mansion, of course, one of them could have killed Fabio. I did oversee a few of the rituals, but I did not stage Fabio's death. Да кажем, че Fabio played with your feelings. That was painful to realize. You spent so much time and effort to be with Fabio, but he didn't respond in the way that you would have liked. You wanted to be loved, but Fabio shattered your dreams. In the smoking lounge, he teased and mocked you. He wanted you to suffer by offering himself to others. The deception was unbearable. You were passionate, and so you struck him. Once you understood your mistake, it was too late. You were afraid, so you staged the ritual. With such a story, you might be sentenced to a few years. It might clean your conscience, and soon the case will be forgotten. No. No. This is my decision. I'll talk to Constable Oswald to see what I can do. I wish everything were different. няма как да съм 100% сигурен, че той в крайна сметка. Mind Palace, аз не фърлих ми повече тук. Добре, може би ще... Мога ли сега отидем да го акюзаме като сексуален предейтър и да видим дали ще реагира по по-различен начин. Айде сега правим експеримент, поне тук са ни наблизко. Само че при това
всъщност да си върнем другото, защото да не вземе да го изпратим на смърт, идеята не е това. There's no fool like an old fool. Kurt Manchios did it. A young boy played with the heart of an old man. The latter couldn't handle it. The evidence I obtained clearly shows that the quarrel was not intended to end badly. It was an accident. Showing pity towards your own kind, Holmes. Whatever. All I'm saying is that prison won't take much away from an old and crushed man. Fine. A big name like that will still give me a promotion. As for my part, not everything was in place. Perhaps some documents were transferred somewhere else, but I couldn't find a trace of them. Then I remembered. The discarded document drawers where we put the lost papers or the badly labelled ones, including the crime scene report of Violet Holmes's case. Everything I've found is on the desk here. Take it. Your persistence has saved me. Yeah, well, we had a deal after all. Your friend is free then. You can leave. Good luck, Constable. Добре. Свърших си работа, взехме големите кинти и така. Мисля обаче тук да сложим края на този епизод. И да продължим следващия да разгледаме с разглеждането на това какво тук са ни оставили на бюрото и може би с някои случаи. И добре, това ще. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи!